Ако ви е писнало от такива зарядни, единични за една батерия, а вие имате 5 батерии, изразходвате ги бързо, много машини имате на обекта, писнало е да дърпате удължители, разклонители, кабели, да местите, да слагате, да махате, ето вашето решение. Зарядна станция Bosch. Ето я, откато купих това нещо, тя е 6-местна, откато го купих се родих. Взимам батериите след работа или взимам зарядната станция на работа. По принцип аз нося поне 10 батерии в мен. Реда 6 батерии, ето ги в случая, изтощени батерии. Тази е 8-ица. Слагаме, започва да зарежда. Слагаме втора батерия. Тя върти в кръг машината, зарядната станция, върти батериите в кръг. Започва първа батерия. Зарежда, след това ги кара в последователност. Батерия по батерия. Слагам 4 батерии. Тези са петичка. Ето тук слагам. Тук тези точки, които са, показват на колко черти са. Една черта, 2 черти, 3 черти. Това е моментното състояние на батериите. Това е най-доброто решение. Зарядна станция на Bosch. Откато купих това нещо, се родих. Купил съм го от Дикар Консулт, около 300 лева, може би преди една година. Вече цените може да са различни, предполагам, че са. Но го правя това нещо в полза на всеки един, който на мен ми беше дотегнал от тези зарядни. 5 батерии, 5 зарядни, защото искам да се зареждат едновременно и да става максимално бързо. Заради това отивам на обекта с 10 зарядни, с 10 батерии. Ползвам примерно 5, падат, слагам ги, сядаме да обядваме или докато работим те се зареждат, вадя ги в последователност и работа. Най-доброто решение за мен е това. Зарядна станция Bosch.